Приятна вечер ви желая и на здраве! През 1979 година в Лондон е извоюван необичаен рекорд. Българката Иляна Раева и досега остава единствената състезателка в световният спорт, чийто златен медал е извоюван от публиката. 30 години по-късно тя е също толкова красива, дръзка и устремена към нов връх. Специално за гостите на Варна Карс. Уникалният английски валс с топка на участниците в световното шоу Dancing Stars. Иляна Раева, Трендафил Сърмов. Аплодисменти, моля! След тази симбиоза от грациозни движения и силен дух продължаваме напред. Предстои да видите автомобил, който сам говори за себе си. С новото BMW серия 7 започва нова ера в автомобилния клас Лукс. Елегантният седан притежава излъчване и стилен външен вид, луксозна и изтънчена обстановка в купето. Автомобил, който предлага уникално изживяване на пътя, образцова ефикасност и най-висока степен на безопасност, с което отново поставя напълно нови измерения. За първи път при автомобил в клас Лукс може да се насладите на най-висок комфорт и въпреки всичко да получите необичайна маневреност и управление за такава големина на автомобила. С помощта на новия сериен динамичен контрол на амортисьорите, водачът може да променя настройката на ходовата част, като окачването се пригажда към всякакъв тип пътна настилка. Серийно вградения контрол на пътната динамика с 5 степени се грижи за настройките на амортисьорите, чувствителността на педала за газта, подсилване на силата за завиване, динамиката на превключване на скоростната кутия и прага на чувствителност на системата за регулиране на стабилността на пътя ДСК. Моделът е оборудван с ново поколение на обслужващата система iDrive, което позволява още по-интуитивно управление и комфорт. Единствена по рода си в света е интегрираната система за активно управление. Комбинация от едновременно завиващи задни колела и активно управление на предния мост. При ниски скорости задните колела завиват в противоположна посока на предните, което чувствително улеснява маневрирането. При по-високо темпо те завиват в същата посока, като по този начин внезапните промени на траекторията биват завършени с лекота и минимално усилие от страна на шофьора. Към световните нововъведения в модела добавяме системата за нощно виждане BMW Night Vision с разпознаване на хора, единствената в света система за разпознаване на пътните знаци, при която камера регистрира табелите и указанията по край и над пътната лента, като показва на водача най-високата позволена скорост
и показания за ограничение на скоростта, система за предупреждение при напускане на платното и уникалният сегмент Head-Up Display. Новото BMW серия 7. Измерение за нова ера. Уважаеми дами и господа, нека още веднъж да аплодираме новото BMW серия 7. Автомобилите ви очакват, допуснете лукса, класата, удоволствието. Убедете се, че дори най-силните думи са безсилни пред подобно усещане. И останете в компанията на новото BMW серия 7 за една незабравима вечер. Приятни моменти от солистката на Варненската опера Костадинка Николова, група Т и от мен Владимир Карамазов. Надявам се, че това са аплодисменти за тези фантастични лимузини. Аз лично си избирам черната, понеже ми харесва цвета, но иначе съм абсолютно убеден, че едната не отстъпва на другата. Убеден си, че другата.